Лечение с прана за напреднали е обширен и подробен ресурс за тези, които се интересуват от лечението с пранична енергия и искат да развиват своите знания и умения в тази област. Книгата предлага систематичен и лесен за разбиране подход към лечението с жизнена енергия, разработен от основателя на Световната фундация за лечение с пранична енергия. Чрез използването на цветна прана и различни лечебни техники, читателите могат да научават как да се справят с различни заболявания и проблеми със здравето, като се базират на духовните традиции на изтока. Книгата обхваща широк спектър от теми, включително различни видове заболявания и техники за тяхното лечение, както и допълващи лечебни методи. Мастър Чоа Кокс Юи представя своите знания и опит в областта на праничната енергия чрез тази книга, като предоставя на читателите информация, която може да ги насочи към по-добро здраве и благополучие.